Добър ден отново. В това видео накратко ще ви обясня какво значи Affiliate Marketing. Affiliate Marketing това е да промотирате продукти, които вие не притежавате и да получавате процент срещу продажба. Най-важното нещо тук е да се научите как да докарвате трафик до тези продукти. Значи, както и в първото видео казах, има два основни варианта. Платен. Те са няколко вида. Google AdWords, Search Marketing, Media Buying, банери, купувате банери, Cost Per View. Значи тези работи се учат, има много хубави курсове. Значи и в този модел главното е да се научите да докарвате трафик до офертите, които ще промотирате. Както казах, има много добри курсове. Аз тук ще ви покажа сайтовете, отдолу по видеото ще ви оставя линковете. Просто си отваряте акаунт тук. Значи Clickbank, казах ви, ако искате бързо да изкарате пари, имайте на предвид, Clickbank имат много хубави оферти понякога, които се продават много добре и там се изкарват много добри пари, но не ги взимате веднага. Особено отначало трябва да минат едни изисквания, значи може някой друг месец се чака и да сега на мен ми плащат с чек, нали, което значи още 45 дена да се осребри чека и зависи, някой път чековете идват за седмица, някой път за 2 седмици. Значи Clickbank едната такава нетворк се казва, Mornish, както споменах. Mornish, тук са главно health продукти. Хубавото на Mornish има още една, която не съм ми отворил таб, защото ми станаха много табове. Всъщност аз ще го отворя след малко. Значи, отворете си акаунти. На това, на което трябва да наблегнете, Mornish, както казах, главно health продукти за здравето, нали, и така нататък. Докато тук са интернет маркетинг продукти в Живизо. Хубавото е тук, че една голяма част от тях веднага при продажбата ви плащат в PayPal. Веднага се извършва плащането и много от тях те тук имат, нали, значи има фронтенд, апсел. На фронтенда, който по принцип е около $10 до $15, почти винаги са 100% комисионни. Така, сега отиваме на LinkShare. Това е друга такава програма Network, нали, Affiliate Network. Тук имат най-различни физически и дигитални продукти и Lead Generation. Ще ви обясня какво значи Lead Generation. Значи това е когато ви плащат когато рекламирате нещо, но не се извършва продажба де-факто. Това, което става, хората си остават имейла. Поради една или друга причина, дали да спечелят iPad или някой лаптоп и те си остават имейла. Може и вие да промотирате такива промоции да правите. Цените варират от 90 цента за имейл submit до $1.60, зависи в коя компания сте. Така, друга много голяма афилиейт компания е Commission Junction. Така, Commission Junction аз няма препоръчвам, ако тук що започвате, защото там малко по-трудно се намира. Тя е пълна с продукти, но малко по-трудно става ориентирането. Почти за всеки продукт трябва да бъдете одобрени от рекламодателя, де-факто. Но имайте го предвид и те не са лоши, имат продукти, които друга да ги няма. Тук най-важното нещо е да намерите продукт, който върви, аз ще ви обясня в следващите видеоуроци, и който няма голяма конкуренция в рекламирането. Защото аз, както казах, има два начина да се докарва трафик до тези оферти. Ето, примерно сега ще ви покажа един продукт, който е много добър. Значи My PC Backup е сайта.
Аз ще ви оставя линка, запишете се вътре, свалете си програмката да видите каква е, що е. Значи това е важните ви файлове да ги прехвърляте онлайн, да не се загубят, примерно при пожар, ако хард драйва се разбие или компютър ви откраднат лаптопа или каквото и да стане, най-важните работи, които снимки, видеоклипове, да ги държите онлайн и винаги да имате достъп от всяко место. Има няколко такива компании, тази е може би най-добрата. Значи ето за free trial плащат по $5, когато някой се запише за free trial. Това значи, че той дори не вади пари в момента човека, а плюс това, когато тръгне да вади пари, цената, примерно не говорим за България, нали? Цената за Америка е много ефтина. Цената е $7 и нещо. Тук в Европа 7 евро и нещо. Сега ще ви покажа. А когато почне да плаща, получавате за платените акаунти по 120. Значи това е много, много добро нещо. Защо? Сега ще ви покажа защо. Нали, аз сега няма да влизам, защото аз имам акаунт вътре, но искам да ви покажа страницата. Ето, когато някой попълни ето това тук, Free Online Backup, Get Started, Sign Up, It's Free, вие получавате $5. Това са в момента около 7 лева. Когато той апгрейдва акаунта си, вие получавате 120. Над 20 продажби, вече им пишете един имейл и те ви дигат на всеки такова вече не по 120, те се договорите, но може да стига се дори до 140. Така, ще ви оставя линка за това, както ви казах. Така, друго нещо. От време на време излизат продукти, които струват $1000-2000. Сега в момента, към края на февруари 2013, това е The App Code 2.0. Значи, тук комисионната е $500. Една продажба да направите, $500 получавате. Нали, след като мине срока за връщане, някъде 2 месеца, тук мисля, че е 30-дневен период. Ето това е тракинг линк, който е свързан с вашия акаунт тук. Това е един вид частна афилиейт програма. Така, ето това е страницата, вие де-факто промотирате ето това тук. Значи, ето тази страница. Ето тази страница сега е с мой линк. И когато някой тук попълни това е един много хубав вебинар, който е невероятен. Хората го гледат този вебинар. Този вебинар, накрая на този вебинар, това е някъде към час запис на вебинар, където се учат хората как всъщност да се правят пари с апс, мобайл апс. Значи за iPhone, не само за текст, за iPad, за iPhone, нали, как да ги... Много интересно, продуктът е много добър. Между другото, както ви казах, ако купите тук за 10 лева или колко ще е това, къде ви казвам, ще ви кажа как да си го свалите и този продукт, откъде да си го свалите. Така че това може да се научите. Аз лично още не съм почнал да ги уча тези работи, но това е много перспективно. Значи ето това са тези нетворк афилиейтните, където ви казах. Ако ще започвате, ако искате веднага да изкарате пари, започнете с JVZoo. Пак по същия начин, отваряте си акаунт, искате да бъдете одобрени да рекламирате продукта, почти винаги ви одобряват. Взимате си линка. Сега, тук аз ще ви покажа един от начините, по които аз рекламирам тези продукти. Ето Get Links, може да добавите бонус. Ето, примерно, ето тук. Аз ви показах и преди във видеото. Когато някой кликне ето на този линк, ето тук пише комисията Instant. Що ме Instant, значи, че веднага влизат в PayPal. Взимате го този линк. С всичките продукти, където ви показах и така, имате един линк. И взимате го този линк и почвате да го рекламирате. Как да го рекламирате? Значи това вече, ето тук е най-важното нещо от това начин. Това трябва да се научите. Аз ще се опитам да ви науча най-елементарните работи, но ако сте решили да се занимавате,
Ако сте решили да се занимавате сериозно, по-сериозно, ви препоръчвам просто да си свалите, аз ви казах няколко курса, да ги изгледате. За една седмица ще научите почти всичко, където ви трябва. Така, сега ще ви покажа един от начините, по който аз рекламирам продуктите. Исках само да ви покажа, ето аз си копирах линка на този продукт, който от Gvizu. Комисионната първата ми е $10, която влиза 100% в PayPal веднага, когато купат, а след това те имат upsell. Ако хората вземат за $67 друг софтуер, аз взимам половината от тези пари. Само, че ги взимам не веднага, ами след 1 месец или 2 месеца, колкото е тук срока за връщане. Така, и ето тук сме на страницата на продукт. Когато някой купи от тук, аз получавам парите, както ви казах. Това е накратко афилиейт маркетинг модела. Нали, има и други модели на афилиейт маркетинг. Както казах, Amazon, там може да рекламирате физически продукти, стотици хиляди. Само че с много ниски комисионни. Има афилиейт маркетинг, може да правите веб-пейджове, клипове, в които хората да звънат примерно на ключари или на водопроводчици, на безплатен номер. И когато звънат на този безплатен номер и да кажем стоят там 1 минута или колко ли е там, нали, или поръчат нещо, неко са за поръчки, неко са само за звъненето, значи оттам варира плащането от $2 до $14. Те неща също не се правят трудно, може да ги направите на безплатни сайтове. Сега, как рекламирам? Аз ще ви кажа 2 основни модела за рекламиране, аз които ползвам.